И здравейте хора, аз съм Карел БГ и днес ще снимаме епизод 2 в БГ Мафия. И да отивам на аукционите, защото бях заложил. Докато... през свободното време бях с такова... Бях заложил на някакъв Night Vision 9. 10 секунди остават да си го гепа и да видя какво да правя с него. Какво като с такова клинio ще бях специал най-движена 7 милиона. Оу. Много е. Много е тази работа с най-движена. А пък Sunglass, ако има нещо с 3 милиона, моля се. Ужас. Направо си ужас. Направо. Чек малко се. Тук отдолу. Ау! Е това. Ау. Защо има червено? Ей, не харесвам червените неща. Имам си най-движена. Заложил съм. Така. Дай парички, ба. 6 милиончета и 500 хиляди. Аз си че само така. Не. Някой да ми хелп. Съм атакуван. Имам. Шит. Направо се избързаках. Не, тотално се прецаках, ви казвам. Тотално се прецаках. Отидоха ме. Такъв е живота. Нещастен. Тъпа работа. Имко. Отидоха ме 2 кредита. Пукаме. Я бе. Оставте с кое стои, че само ма нервят. Пегите се направо. Не, ще взема. Имам план. Те с кредитите и те не ми трябва, ще взема да ги продам. Така. Един кредит колко? 1500. Не толкова. 1 милион и 500. Той ще получи 7 милиона и 500. Макар че мога да направя съвсем друго нещо. Не. На кого даха сте шибани пред кредита ни? Много ми интересно. На кого? Че толкова много... чакай, гледай са как ще взема да купуват. Не са купили. Наред ли са? Те ще вземат да купуват, ама аз съм фри. Могат да мат кой да ми вземат пари. Ганкайте, заради тебе го правя. Че е малко. Ган. Той на кой ги прави БГ Мафия, то си и БГ Мафия. Не е пък просто тия. Или пък може си гънове да си взема, да си вземи... Не. Няма смисъл. Или пък има... Те да знам. Браво. Шит. Купиха ги. Ще взема гънове. Купиха ги. Фрашкан съм с пари. Трябва веднага да ги покуша. Грейхон, има, предавай. 20. Да. Да. Имам си кучи. Кучка си имам. Уидли. Много си скъп. Само не дей така.
Mazda XD. Я да вия. 2 милиона. Купувам. 1 милион. Трябва пищак. О, не пищак, брат. Само не и пищак. Няма да забрай. Предпочитам да си помпам силите. Колкото да си... О, не, то спорт. После... Ебал съм лапето. То така. Много шивано лапе. Как ме изкемпи обаче. Казвам ти ще му щупя главата нещастна на ебана. Само тук ще ми се прави на някакви измишлетини. Маменката ви ще еба. Идиоти нещастни. Как ги мразете и да ма кемпат мазно. Да ме го лапат. Няма, още един ми трябва. Аре, още един ми трябва. Зариш по-добре. Ого! Вече съм 515 милиона. Добре. Кефи ма. Газ, да помпаме сили, дай. Дай бе! Дай ти казах, у мен. Напомпах се. Сега ще помпя, сега ще помпя ганга. Деветстин к. Кефи са. 5 милиона 6 хиляда връзки съм дал. Яко. 515 милиона. Едно G, ама на 40 място. Много гадна работа. Не. Аз само защото не съм напомпан със сили. А сега като се напомпах медали от с 500 нагоре ще бъде на 33 място. Само да зареди. И банто сме 9 има. Добре, кеф. И хора, до следващия епизод. Абонирайте се за мен и чао.